При мен вече е Румен. Да чуем неговото изпълнение за Зайчето. Песен, нали? Да. На пианото Пламен ще ти помага. От тебе се иска, понеже си тук в телевизията, нали разбираш? Да слушаш пианото и да се представиш много добре като истински певец. Да. Хайде, успех! Зайчето си наянил, ябълто каце. И аз плакано се свил под едно дъвце. Викнало една каинка, слуса ядът пес. Може и удар скотинка да се разявец. Яничката шопна мазава за ястева. И усмихнато му каза, вече оставя. Браво на тебе, герой! На колко си години? На ти. Откъде си, Румене? От Надежда. Ага, с кого дойде тук на шоу? С мама и с тати. Кое е най-интересното нещо тук в нашето предаване? В телевизията. Кое е най-интересното нещо? Телевизията. Телевизията! Магията на телевизията! Не съм ли аз най-интересното? Кажи де. Да. Я кажи ти вкъщи какво правиш в Надежда, като се прибереш? Гледам дечки. Ага, а тати и мама какво правят? Готвят. И двамата? Да. И какво? Готвят чупичка с топчета. С някакви топчета? Да, супа топчета. А като си готвят, какво си приказват? За клиенти, за парите. За клиентите и за парите? Да. И какво правят клиентите? Говорят с тати. А мама? Мама им прибира... Мама говори по телефона с клиенти. А тати прибира парите? Не, тати работи в... Тати работи на работа документи. Аха, а те като си готвят заедно в къщи, така като си говорят някакви мили думички, казват ли си? Да. Какви? Обичам те, прегръщат се. А целуват ли се? Да. И друго? А той как се казва? Тати и мама. А той, майка ти как му вика, когато е така миличко? Калян. А така ли му вика? Калуяне? Да. А на мен Петко ми казва, приятел. Така ли ти казва? И така си викате. Някакви лоши думи говорят ли си? Не. А кой е този Петко да ти вика? Приятел! Приятел ми е, защото с него се каме колела, когато ние се състезаваме с колелата на дядо Петко и за моето, моето е по-бързо и моето има Даче и огън. Откъде му е с огън? От моето колело на Спайдермен. Ти да не караш ракета? Аз не карам ракета, аз карам колело. Ауспуха ли отзад? През ауспуха ли си за огъня? Да. Аха, мотор имаш ли? Да, имам. И как се кара мотора? Просто да натиска с педала и той започва да кая. Да. Какъв ще станеш ти като пораснеш голям? Пожарника. А какво ядат пожарникарите? За да станат пожарникари. Спанак. Спанак? Да не ядат огън. Не ядат огън. Ти като караш колелото, поглеждаш ли отзад да няма пожарникари? Да. Ето ти сега си пожарникар. А кой прави в пожарната? Лампите. Лампите им свирят. Да. Звука, лампите ли го издават? Да, лампите. Не е ли някой човек? Човек е. Човек е, който нарочно са го сложили вътре да вика Да. А кой им разпъва маркучите? За
пожарникарите и пускат огънят. Искам една красива усмивка напред към камерите сега. Така както си пожарникар, все едно си изгасил всички огньове. Аплодисменти!